всеки як клип започва с дрон. Мацка на пилон и да се върти на каданс. И некви трима. Да. Бугазар с джиджи на прическа, турр, бугазар с бела риска еска, харчи, харчи на техните парите, вритке, вритке на баща си колите. Обаче всеки го знае, че е тъп на кръст, всяка книга му показва среден пръст. Парите дават самочувствие, но не е къл, селски пек с пари си остава царво. В социалните мрежи става голем свалят и умайва дамите направо. Пич пръскач, само за да ръбепце копра, за да ръбепце копра, копра, копра. Копра задъра, задъра копра бебце, задъра бебце копра, задъра бебце копра, копра копра задъра, задъра копра бебце, задъра бебце копра, задъра бебце копра, копра копра задъра, задъра копра бебце, задъра бебце копра, задъра бебце копра, копра копра задъра, задъра копра бебце. Баща му далавери прави в общината, за 3 милиона лева построи чешмата и е топчичак. Посещава студентски град, топчичак. Да се прави на мармалад, топчичак. Да мета мета салфетки, топчичак. Да лапа лапа таблетки. Бело, бели си морагаци, Снежко се сипе на парцаляци. В социалните мрежи става голем сваляч и умайва дамите направо. Пич пръскач, само за да ръбепце копра, за да ръбепце копра, копра копра за да ръ, за да ръ копра бебце, за да ръбепце копра, за да ръбепце копра, копра копра за да ръ, за да ръ копра бебце, за копра, за да ръбепце копра, копра копра за да ръ, за да ръ копра бебце, за да ръбепце копра, за да ръбепце копра, копра копра за да ръ, за да ръ копра бебце. Щом са газенца на майка си пенца, трите прасенца пудрят носленца. Дала е прасчо, тарикат е мечопух, здраво тяло, здрав дух, а у главата кух. Коя е най-голямата сума, която са ти офертирали, за да си легне някой? 100 лева. 100 лева. 100 лева.